Пуста YouTube, аз съм брандъл накрая. Вижди се, така съм в Adventure и тук ще направя едно ревю и сега ще ти видя. И след така ето да почнем с лайфовете и лайф Тут отхил порезал и 942. Это где трен самые венчики. А что я влюбил в Adventure. И тут такая вот дропарти. И сега за китовете имат кит Марч. Тук е Warp Chance, тук е... да. Това е за XPS купувате, тук е за 30 лева, тук за 20 няколко, не знам. Ende изперяк, не с много кефи. Ето го, Warpent. Той само ти ще ги мериш. И Warp XP, не знам какво е на Warp XP. Да, тук скупувате Warp ще го хасе на базо и ще почвам към Warp Fishing. Ето. Ето. Ще направите факшън, където име, за да си добавите приятел, да феймите, за да си защитирате в клан, за да премахнете приятел в кик и в диспам, за да махнете факшъна. Warp Fishing. Тук си купувате, ама аз нямам пари. Никъде. Через кой една перка и тук бяха пари. Тук и да съхраните текс яко. Има и супер як джамп. Ето Warp Force. Нещо макефи, не знам за вас. И джамп, Warp Jump е на. Мислиш на спан. Не съм ги разбила какво тези спанове. Warp да, ето Warp Jump. Ето да. Ето ви сега как ще филма, да, филмах. Ето тук е Warp YouTuber. За да станете ютубър, трябва да имате клип. С сервера на него трябва да съберете 50 гледа за една седмица. Сега седмица трябва да вземате клип за сервера. Ако не го правите, ви се маха ранг. Как да стане ютубър, сега Warp Maze и пак се пуска евенти, защото ето тук. Тук не знаете, с се бъднах. Значи, мисля, че там. Има нов Warp Leader. Аз в Едван тук почти не играя. Но е сервер, че е доста яко да се подсъквате с приятели. И тук е много нерчето, не раздел мира. Warp. Има също още един нов Warp, Warp PvP. Ето Potions. Какво? Warp PvP е тук и то също много яко. Чай да я разведа. И тук има дука. Там някакви прости. Тук някакви замъци, мамъци, не знам. И Warp Repair. Warp Repair да се реперват айтеми, тук нещо. Иначе спомням доста готин.
Успя супер готин, мен супер много ме кефи. И друго дава този сет. Аз го имам, но не ми трябва в момента. И дава такива кучи. И там пържолки да се нахраните. И сега RPSMS и ето и за ранковете пермамент ранг. Hero, пък най-големия вече Adventure Purple. Adventure God е за 6 лят. Като Adventure God си хубаво повече Adventure. Ето Adventure Plus, този е най-големия ранг. Fix Trophy, най-бързи прости. Като Adventure Entertainment такива Color Charge и други. И накрая War... После War Survival, War Trade. Ето го спринта, доста труден. В началото не е труден, но после следва за War Trade. Тук е така... Тук няма нищо, няма нито лек, но евенти са от 80 и всъщност доста яко като бързо отварят. И Warp ютубър, ако видяхте. И дами и господа, това беше от мен. Надявам се клипа да ви е харесал. Абонирайте се за мен. И ще снимам още нови клипове тук. И до скоро.